Саше! Тебе чакам. Так, здрасти, брат. Ама чакай сега, чакай. Ще се съдим ли първо? Окей, да. Аз ще си те съда, просто искам да ти кажа, че аз съм готов. Няма проблем. Сега стане, седи, говори на стрима. Добре, дело, брато, малко не можем да си говорим, затова те питам. Още не си призован, спокойно. Само питам, не за борката. Още не си призован. Аз чакам. Борката ми е звъняла. Добре, дигни му. Какво става, брат? Нищо. Дойдох за... Не, аз исках да дойда да видиш, че съм дошъл, нали? Защото какво беше нямало да дойда. С тебе ще си говорим на друго място. Така, добре, но аз не съм казал, че аз как просто си говорим на живо, защото ти ме търсиш, брат. Аз те търся. Аз какво... Да ме снимат с филми, трето път. Малко е странно това, разбираш, малко е не е окей това. Ще преценят, който трябва да ще прецени. Добре, брат, Соса. Той човек къде учи, той човек ако работи къде работи. Ма това не ми го казва и на мене. Защо тогава е дошъл, като няма да говорим на живо, като филма. Тия неща не, и няма какво да ги говоря. Тогава за какво си тук, ако няма да говорим? Не мога да бъда тук ли? Не бе, аз просто питам. Тогава какво ме питаш въпроси, дето? Мога да искам да дойда, мога. Не съм изгубил правата си. Аз съм ти казал, че изгубил правата си, просто е интересно, защото... Интересно е, че ако имаш някакъв проблем, има къде да се обърнеш. Аз не съм звено оплаквания. Реално ти си в правото си това. Щом ти мислиш, че си в правото си за нещо друго, давай, ти си човек. Аз не смятам нищо, ти си човек, ти имаш желание. Затова исках да говорим на живо. Това казах, ела. Времето за говорене приключи в момента, в който почна да говориш глупости. И тия неща с времето ще излезнат, няма проблем. Окей, казал съм. Няма да... Какво искаш да направя? Трябва да му кажа нещо. Борката ми каза, че той тръгва, ще си взема нещата. Добре, от тях, тук съм. И колата също трябва да си вземеш от там, нали? Не, всичко е нормално. Добре. Не бе, аз седнах, защото съм стар човек. Вие път на младите. Сега, чак толкова стар да си. Аз да попитам само да попитам, няма проблем, няма страйк. Няма проблем. Това предстои да видим. Това предстои да видим. В смисъл за това не правя видео, а съм на лайв, Саша. Learn, бро. Не, ти не можеш. Пробвай. Live DMCA, искам да го пробваш. Добре, ти можеш да страйкаш, брат, някой използва твой кадри. Слушай ме малко. Давай, казвай. Когато, примерно това, което стана с Борис, сега в момента тигъра не знам дали ти е казал какво си навлече. Може и да не знае. Не. Нека ти каже, но идеята е, че когато правиш видео, за да кажеш истината, обективната и така нататък, никога не бъркаш в живота на човека по такъв начин, че той да приключи. Особено когато... Не, на мене. Аз не съм... Не говоря за Борис тук. Казвам, че мога да питаш тигър. Дадох примера за борката и за лицата на хората. Така, аз да питам само как съм бъркал в твоя личен живот. Ще видим. Само ще... Чак. Аз да съм казал някога... Когато бръкнеш в парите ми, когато бръкнеш в това, с което се изхранвам от 10 години... Не, това ми е целият живот. Това е странно. Това ми е целият живот. Това е единствения начин да бъдеш контент креатор в България. Фул тайм. Единственият начин е това да ти е целият живот. Опитваш се да ме бейтнеш по много грустен начин. Щом не е така... Аз приключих, казах каквото имах да кажа, Сашка, и между другото искам да ти кажа нещо. Когато застанеш по този начин, това е заплашителен тон, братле, не се застава така. Добре, ето. Седи нормално. Ти си седнал, Седнал съм, защото няма смисъл да виса и да вчера, като гледах стрима на Зенката, така да седим и да се гледам. Няма да се гледам. Брат, аз дойдох до тебе, не съм те докосил. Спокойно. Аз затова пуснах си стрима, защото каквото се случва, искам да го има на стрим. Мисля, че топ, братле. Но не искам, знам сега да не ме страйкваш, като се кача видео. Стига говори за неща, които са irrelevant, бе. Че страйкваш, брат, не аз. Аз никога до сега не съм да страйквал нещо. Направи каквото сметнеш за добре. Между другото, като си говорим за страйкове, като ти леко така, имам чувство, че отбягваш, защо си го направил. Мога ли да питам нещо? Моля. Окей, ще приема за да. Говориш. Нали осъзнаваш, че след като влязахме в еврозоната, нещо такова ме ферил си ние в България. Добре, това пак ти казвам. Ти, каквото желаеш, ако това е толкова лошо,
това ще го кажеш на YouTube, ако примерно призовката не дойде на адреса. Ако грешката в подписан документ, който е официален under penalty of perjury, тогава с тях се разправяш, освен всичко друго. Аз съм си говорил с адвоката, слушай малко, ако не бъдеш намерен на адреса, който си дал, аз ще направя с документите от това, че не си намерен от призовкаря, аз и адвоката ще си снимаме във видео, след което ще бъдеш издирен. Така че това е, няма никакъв проблем. Разбирането с кой е негов приятел ще платя за информация и тъдуна, как го обясняваме? Смисъл? Това са твоите думи. Аз съм Да. готов да платя за информацията на този човек. Еми да, те безплатно ми я дадох. Я кажи каква е. Не мога. Защото не мога, брат. Те ще сте първа. Как ме пейтва, мата? Пейтвай, бро. Те безплатно ми я дадох. Имам 5 съобщения, които аз съм и в реквести. Да. На деца, аз тия деца не ги познавам, Така, да. които ми написаха, искаш ли... да, аз не съм казал да. Казвам ти го, че не съм казал да. Може да попитам друг въпрос, като говорим за съобщения. Тима, последва в Инстаграм и по-скоро пусна заявка. Аз ти писах да видя какъв филма, що не отговори. Защото исках да бъда сигурен кой ти е профил. Защото има два. Брато, втория профил мога да ти кажа, след като ми пратите твоето стори, че няма нищо да сме брат. Еми, извинявам се, значи вече знам, че това е твой профил. Смяташ ли реално, че аз ще сложа псевдонима онлайн, след като аз съм казал... Ти си го качил онлайн. Не, в Инстаграм. Смяташ ли, че това ще го направя? Ама интересното ми е, защо на едното място е с Н, а с другото е с М? Защото беше заед ли? Това ли? Не, просто когато бях по-малък, не знаех как да го напиша по това начин. Филм ли? Разбирам, брато, ама не работи по този начин. Кое не работи по този начин, Саша? Не я знам. Пускаме имейла, с който съм ти пратил. Брадър, какво се занимаваш? В смисъл, ако имаш нещо, Не, аз те питам. аз не съм, няма човек. Човешкото отношение спря... И ми спориш на мене на конта. Аз не споря, ти дойде как ти, Саша, дойдох, ето, I am here. Това е, брат. Какво ти кажа, когато искаш, може да заповядаш да се съди, я знам. Аз каквото трябваше го направя, всичко е наред. Най-вероятно ще бъде по-натам, защото човека е заед доста. Аз се занимавам с това да правя неща, които адвокат по принцип трябва да прави. Той само ги гледа, така че... Еми, да се чу. Така че, когато дойде време, и на мене ми е тъпо, че нещата се бават, но това е. Нещата тия стават много бавни и е много гнусно това нещо, така че живи и здрави. Добре, аз да те попитам, от гледна точка на това, че ми е интересно, ти може да кажеш нещо от мен, да и така, може даже да ми говориш. Понеже аз не успях да разбера едно нещо. Всички казват, че този пич няма логика да го прави. Тук не казвам кой е виновен и кой не, да не се объркаш. Искам да попитам, вярно ли, че не се познава да се стол? Да, не, просто. Аз го познавам. Познаваш го. Да, чакай, ти се опитваш да ме бейтнеш, брато. Какъв бейт, брат, ти го Саше, новото видео, ти каза на един човек, че какво беше, имаше едни $140,000, дет мираха наскоро. За тех няма нищо. Да, кажи, слушам те. Защо Пресли? Аз говоря за Тигъра. Тигъра не съм минали. 4,000, не бе, те част от него влезнаха от това. Добре, дай да подхвана доктора, да, слушам, кажи кой. Нищо няма да подхвана, няма да ти правя видеото, мой кумче. Аз ти казвам, правиш видеото, брато, ама филма е, че... Няма, аз ти направих първото видео, Да, така е факт. при положение, че имаше бив с оня с 9 години по-рано, аз не знаех за това. Кой е 9 години по-рано? Мартин Пенев, Да, мисъл, но аз не съм негов афер, както ти казваш на един твой стрим. еми, не знам, има ли сте бив? В смисъл, аз ти свърших работа, което беше много гнусно. Аз ако знаех, че сте имали история, Тя голяма история да... ми да му кажа, Как си му се останал? еми, кучешко е едно, бате, такова е. Аз не виждам логиката в тия две неща, както не виждам логиката в аргумента, че то едно е да остава на стрим, ама друго е на видео, брат. Това също не го виждам като логика. Само казвам, Потърси и ще я намериш логиката. кое е в това, че едно нещо, което е на стрим, то си изчезва след време. Не изчезва след време. Що тогава казвате за Зенкото, че когато е на стрим едно нещо. Ами малко по-различно е, братле. Обясни ли ти професионален стример от 12 години, аз не съм. Прочети DMCA правилата. Да, обясни ми ги, аз се Еми, аз не ги знам, братле, явно никой не ги знае. Как ми казваш? Еми, тогава действай, щом ти мога да ги разбереш по-бързо. Аз те питам просто.
нямам филм да действам с тези личности. Аз имам и си действам, така че това аз исках да те видя, да ти стисна ръката. Живи и здрави, това е. Вале, няма нещо друго да... Няма, аз Действията си и така нататък. какви действия да обмисля? Няма какво да обмисля. Аз ти казах, Така, т.е. ти бъркайки в моят личен живот. Работата, която ти направи, аз по законов път ще я докарам до там, където трябва. Ако имаш претенции пред мен, отиваш и правиш каквото желаеш. Това е. Прави каквото желаеш, Сашо. Аз не мога да те спра. Ако се чувстваш ощетен, ти си човека, който има право. Това е. Цялото нещо излезе извън контрол и то заради тебе. Цялото нещо излезе извън контрол, защото бръкна там, където се храня с пълни глупости, Сашо. Ако обичаш, брат, завърти се и си тръгни. Да се съответства, не искам си ходя, знаеш ли, готви. И добре, хубаво, докато не ми падне батерията, ще си говорим. Ти имаш още спонсори. Нямам спонсори. Нямам Как спонсори. имаш спонсори? Кой е спонсор? Няма. Озона оня ден такова. Не, спок. 600 евро са 6. Няма. Спонсори. Там седи спонсора, ама вчера гифтна само 3 съба. Това е Мартинчо. Кой от двамата? И ти си избери. Не знам, другия е подарък. Да, знам само. Да, кой е Мартинчо, брат. Аз не съм ти казвал. Ти си нещо събове, както говориш. Добре. Само това ли? Няма какво да ти кажа. Брато, аз да питам, ти ме върташ, бягаш. Какво бягам? Аз ти казах, че ще говориме там, където има значение. Тук значение няма да говориме. Защото в други обстоятелства не бих говорил с теб изобщо. А би ме убил, така ли? Не. Ще ме лежиш? Не. Това са твои думи. Не. Как не? Ти си ме заплашвал на стоп пострелвай, какво правим? Какво правим, брат? Сашо, искам да ти кажа, че така, ако те пипна над кръста, тогава се води асолт. Аз няма да те асолтна. Ще ти кажа следното нещо. Не, няма да те асолтна. Няма нужда да се опиташ да ме тригърнеш при положение, че знаеш, че губиш, брато. Това е което мога да ти кажа. Аз даже не съм смятал, че играя нещо, че да го губя. Играеш, много добре знаеш какво играеш и го губиш. Освен играта на нерви. Да. То ти си казал реално, че ме лежиш. Не, аз това са твои думи изкарани от грима на зейт. Между ще те лежиш и да го лежиш има огромна разлика. Едната разлика е, че в единия случай си свободен човек, в другия случай си осъден човек. Тоест криминално проявен. Аз не съм криминално проявен. Виж как ще идваш пред нас и как ако ме видиш няма да има дело, е малко шално. Има дело, защото ти направи ли видеото? Последното. Кое? Последното видео. 52-минутното видео. То това са твои изказвания, брат. Не, направи ли видеото? Това ми беше целта. Това беше целта ми. Това беше целта ми. Направи видео. В никак... Не, ти там... Ти казваш как ще ме умъртвиш това. Не, ти там казваш неща, които първо са извадени от контекст. Да, със сигурност, да. Точно така. Нека да ти кажа за две от тях. Дай. Когато на едното в първата част, не съм сигурен. Не, първото ли беше в колата? Първата част, ти трябва да го помниш. Дай ми повече контекст. Моята кола, където... Не, натурала. Първото ли беше с натурала или второто? Първото видео... Не, първата част, за последното видео, коя част беше с пича, който обиди приятел. Аз ще ти кажа точно защо и как. Така. На пича, който обиди приятелката ти. Така, когато някой каже, не в последното видео, аз за него там където псувах, там където ходех много нервен и псувах, не на натуралката семейството, другите псувни. Това не е в последното ми видео. Не съм сигурен, не знам кое от всичките неща е. Когато някой каже на приятелката ти, путката ти пардили, бата, не ще го бия, а ще го изгърба брутално. Пичагата след това се извини, след като му писах в Инстаграм, след като му казах да се видиме. Така. След което написа на приятелката ми, имам скриншоти, обаче са на този телефон, Мишо, мога да ти ги изпратя, ще ги изпрата. Ти ме имаш навсякъде. Ще ти ги изпрата, седи ме. Ще ти ги изпрата. Да. Пича каза, аз бих реагирал така, ако някой обиди приятелката ми. Направи го, за да ти привлека вниманието на нея. Защото пича я харесва и така нататък. Относно нуба кълне малки деца. Когато ти кажеш да умре си. Когато обиждаш систематично моето семейство, брат ми и баба ми, независимо какво кажеш, аз мога да преценя да го коментирам по какъвто искам начин. Майки, деца, баби и дедовци,
Това е, Сашо. Братле, Същото нещо е като това, един от много добрите ти приятели Кой? да тресе момиче като солница и ти да не кажеш нищо. Парадийски. Я седете малко. Така, Ой, го бъде аз отивам да пуша. Ходи. Вие да не Ние сме- върнете от тук, защото Нема, съм аз се се- снимал с вас Няма, още. Аре се снимам, ето. Ами, една секунда, Да, чакай. бе, да, снимай се, аз съм тук, няма да избегвам, вече съм Ама, съгъл. най-големия. Аз ще си го извадя на скрин. Да, бе, брат, ми, няма проблеми. Така. Да, да продължим само по темата. Ти като публична личност, Като публична личност. Давай, няма, скоро явно няма да свършим, давай. че, извинявай, Не, бе, ходи. публична личност, брато, искам да питам само... Ама снимай се с момчето, бе. Ай, добре, хубаво. Снимай се с момчето. Синовче. Вие не бяхте ли спойлери? Сега ние си говорим приятелски. Нали така? Вие двамата сте адекватни. Да. Да, бе, брат. Няма И бе, какво? няма да ви гледам. Да, да. Питам, братле, като публична личност, естествено му да кажеш, че не си. Но като публична личност, Еми, публична съм, защото от входа ме пуснаха в контент креаторите, ма викам, аз съм пенсионер. браво, шаут-аут, голям си. Смяташ ли, че е редно да говориш по такъв начин за някого? Аз мога да направя каквото преценя, когато Така. са ми нарушени по принцип, като ми кажеш, примерно, мене майка ми почина при 15 години. И ти ми кажеш нещо за баба ми. Брат, не е хубаво и не е здравословно да го казваш. Не ме интересува какво има ли деца, майки, кърбачки. Когато ти обиждаш моето семейство с години преди това, защото аз на семейство поради този факт мога да смяташ, че съм какъвто и да е, но аз не обиждам първи на семейство. Първи не Ето, обиждам. слово сима на майка, бе, аз съм те обиждал семейство. Ти първо ми е путката Лелина. Да, и да. В смисъл, да, факт е. Аз съм виновен, брато, и айде сега всички са на тези. Ако казваш, че си виновен, ма кажи, че не си виновен сега. Аз не казвам, че съм виновен, просто че това е твое заключение за мен. Не, аз заключение не мога да извада. Напротив, То се вади на друго място. Го вадиш в момента. Вади се на друго място. Вадиш Аз го, брато. не го Вадиш го. Аз орган ли съм, който мога да 8 определи дали... месеца подред ти се спря, брат. Ама няма и още 8 да се спра. Давай, наказвай, брат. Ти си човек. Не мога да наказвам, братле. От тук нататък в ръцете на българското правосъдие още не е, ще бъде. Тогава аз нямаше да говоря, ако не е файлното. Значи е файнал, така ли? Значи, Ще бъде файлното. Следно? Ще бъде. Казвам, не е файлното. Ще бъде. Така. И на мене ми се искаше да бъде по-бързо и това ти И го на казвам. мене, защото честно казано, 8 месеца... Ще заминеш, че се върнеш. Няма проблем. Да, пътуваме. Пътуваме. Въпросът обаче е следния, човек. Ти не знам, неадекватно да нареждаш. А пък Мога аз говоря- така, обяснявам пореден Чакай път. сега. Когато Горещо родило ти дете не е обиждаш, не нормално, ме е брато. интерес. А махна частта, в която казах, че детето, за жалост, къде се е родило преди това. То няма такава част. Няма Това такава го казвам част. на стрима, който ако говорим за това... Да, което защото казвам, видях, че обижда брат ми. Нема да обиждаш брат ми, брата. Нема, не го обиждаш. Не обиждаш брат ми. Добре, хубаво, не можеш ли като човек да Не, говориш брат, с- когато обидиш брат ми или човек от семейството и аз не говоря Изговори с го никой, с него. няма да го изговоря. Защо Аз тогава нареждаш на стрим, брат? 4 години аз му казвам, Дърт, ела да се видиме. Никога не е дошъл. Окей. Това е. Да го знам. Аз го казвам през стрим. Окей. Семейството. Не говориш за семейството. Извинявам се, че повишавам тон. Не говориш за семейството. Преди 4 години го търпа. Ханта Той ви... заведе, да я знам, някакви мерки, както. Аз имам видео, в което той казва, че ще ме пребие. Така. Не, ама аз няма да го чакам. Не. Казвам така, с Защо не го направя, ли? Да. Интересно ми е, защото ти, нали казваш, че... Защото ти си по-нагъл от натурала, брат. Аз мога да направя каквото желая. Окей, брат. Аз не съм, аз ако едно дело 8 месеца седа, братле, и не мога да се оправя. Така. Ти това колко срещу всеки човек, който има, примерно, оня ден това, което направи твоя приятел Кралски. Лейбъла на Кралски мога да го ушие, на лейбъла на антилопата мога, лейбъла на антилопата мога да ушие Кралски, така че с бастуна бате ще се чука у главата, защото така работи лейбъла. Как става този филм? Не знам, питай хора с лейбъли. Питай хора с лейбъли. Лейбълът ти дава едни малко други права, когато покажеш хора част от лейбъла. И това ще ти го кажа с снимката, която Тигъра качи. Вие дето го качихте с кораба, на борката дето качихте. Така. Тая снимка е с собственик Лего и той получи имейл от Лего. А Лего да те шибате много гадно, братле. Така че няма нужда, защото той е co-owner, защото тя е използвана в тяхна такава, каквото е. Той си го получи. Да. И след това YouTube отговарят на едни неща. В момента то го има това нещо в един стрим, ти си го гледал.
стрим. На стрима съм бил. Не си бил. Ти си редовно си. редовно Трябва, съм, изпускаш. Изпускаш. Брато, да ти кажа честно, не виждам нещо, което си пускам от твоите стримове. И това е моето мнение, аз съм право. Добре, имаш право. Да, Това е. Но, филма е, че просто цялото нещо е... Да, абсурдно е, така. Това ли искаш да продължим разговор? Това не е разговор, това е... Въпроси още са, искам ти ги задам на живо все пак. Ще ги зададеш, може да ги напишеш. Чакай, ти казваш, че съм плък, брато. Кажеш, съм се настрал, съм се укрил. Това вярно ли беше? Опа! Давай. Давай. Искам да аргументирай се за това, че ме е страх от тебе. Защо те е страх? Не ме е страх по тъмта, това е твоето мнение. Ти си оказал... Кое е моето мнение, че те е страх от мене? Буквално си го казвал, съм се насрал, скрил съм се, покрил съм се. Аз мога да кажа каквото искам, бе, Саша. Да питам филма, ти както държиш отговорен за нещо, което някой... Ама аз ще те държа отговорен пред закона. Пред закона? Да, защото е клевета. Така. Ако мислиш, че те клевета, че си плъх, заведи дело. Аз не мисля нищо. Явно, значи оставаме със същото мнение. Това е. Край. Това Аз е. обаче мисля, че е малко шано да казваш, мога аз после... Дали е шано или не е шано, Аз се изкажа, аз те оставам. Дам ти се задавам слово. ма ти не можеш да ми я вземеш, както и аз твоята. Просто че ти ставам време да се изкажа. Не те цензурирам, извинявай, Саша. Напред както ставам. Сега, не можеш да кажеш на един стрим, сега няма да цитирам дословно. Не мога ли? Чакай, Не мога ли? Чакай. Ама аз те питам, не мога ли? Това е риторичен. Ти можеш да се изкажем, брат. Как да Ама ти започваш с не можеш. Добре. Казваш на един стрим, казваш на един стрим, чак само след какво беше, това с демократичното търсенето и така нататък. Да. Казваш, че не можеш да ходиш да отидеш, да търсиш някой, да го биеш, да му снимаш личната карта и така нататък. Това са свои Да, защото не можеш да му вземеш личната карта. Не можеш да отидеш в съда. Не можеш, защото реално ако ти вземат личната карта, чакай. Чакай малко. Не можеш след това да кажеш, че реално ти искаш да платиш на някакви хора, да ми вземат личната карта. Аз какво говоря? Ти каза, че съм пил от обяд, защото аз тогава реално си пинах. Да, бе, да. Пусна гласовото, което ти си сейфнал от преди 2 години, копале. Къде 2 години, бе, брат? Това е от април миналата година. Миналата година, година и нещо. Няма година и нещо. Година и нещо. Добре, сега. Идеята ми е, че аз след това глас, защото ти казваш, всичко, което аз правя, е публикувано. Всичко, чатове и така нататък и така нататък. Окей, се тая. Исках просто да докажа. Кое да докажеш, че съм пил в обяд в 30 май в петък ли, бе? Не да докажа, че съм си писал с теб, аз съм казал, че си пил от обяд и си алкохолик. Излиза ли от моята уста това във видеото, което си гледал? Отговори ми с да и не. Не знам. И как не знаеш, да не си го гледал? Тая част я пропуснах, защото се обидих. Така ли? Само тази част? Да. Не си гледал само тази част? Не в последното видео, то няма нищо относно това, което ме интересува. Не си го гледал на стрим, така ли? Видеото от 51 минути не съм. Части от него може би, но не съм 51 минути и не съм го гледал. Добре, виж сега, Смисъл... твои изказвания, брато. Аз съм ги събрал. Това е. Ти, както искаш, можеш да ме страйкнеш, аз съм ти дал перфектно възможност да го направиш реално. Не може, защото ние сме на евент, Сашенци. Не говоря за това, говоря за видео. Защо? Защото ти Няма нужда, няма да има нужда да страйквам. Няма да има нужда. Няма да има нужда да страйквам нищо. Така, окей. Това е. Защо направи това тогава първия път? Защото мога да ти кажа, първото ми какво беше? На мен не ми трябва за страйк. На мен ми трябваше нещо друго. Дин Ланчестър е казал, за да се бориш с демона, знае името. Аз цитирам Supernatural. Да, какъв е контекста? Supernatural. Защо се страйкал? Давай. Аз съм почувствал нарушени правата ми и реално погледнато съм решил да страйкна материала. Браво. Това е. А нали осъзнаваш, че когато 98,8% от съдържанието ти се базира на това да се подиграваш на други хора и да го качваш нета, въпреки че вече не го правиш. От кога не го правя? Някой време не го правиш. Аз го правя. Значи виж сега, има една малка разлика. Как става филма, ти да можеш да кажеш кой е крив и кой е прав, така. Да не мога да направят, защото ти си обжалвал страйка, който си ти пиле. Кой? Ти каза, че си обжалвал страйка на оня Викосъл. Съсела. Да, съсела, да. Реално да. Ма няма проблем. Ти дава на тебе правото да цепиш, а на другите да не го правят. Това, че има клетвени твърдения, естествено, че се изнерва. Видеото, в което аз във всичките видеа има, братко.
отне ми 7 месеца да изкарам. Да хваля, брато. В първото Долу видео не... съзнаваш. Първото видео го има заради мен. Коли заради... Това е и Дори съжалявам. без да го има, Така е, точно така е. Това е. Нямаше да Реално мога да само екзактнеш само вендетата фан срещу факт това. е така, защото Фън факт, добре. Ти си леко така. Иначе си леко позлобен срещу Преслав, това си е важно, не ме интересува. Опитваш се да намесваш прекалено много хора, които не са. Саше, Чакай. опитваш се да не да намесваш хора, които... Да. Спокойно. Не, аз съм спокоен. Спокойно. Спокоен, брато. Преслав е такъв човек, че той, ако има възможност, Да. той ще си потърси правата. Бъди сигурен. О, да, със сигурност. Така, ти си говорил с него, достатъчно знаеш. Не съм си говорил толкова. Добре. Ти си мислиш, че сме някакви те така. Не, той с никого не е така. Но това е друго. Освен с тебе преди години. Не. Сигурен. Няма значение. Така, Ти искам да питам. намесваш други хора Не ги намесвам. в разговора си с Зенката, намеси мене. Сега намираш Преслав. Аз проблеми с тези ти хора, Нямаш. аз си преценявам. Реално Така. ти търсиш драма, Саше. Защо ми е да я търся, брато? Защото ти в момента Съществуваш от драма, това ли искаш да ми кажеш? Ами, реално канала ти съществува от драма. Не е така. 120-те хайднати видеа какви са. Всичките са... Изтеглил ли си Такова. ги, брат? Кажи ми. Не, Старите ми няма дете са по как. 10 Не. години, брато. Те не са на Ще 10. така, На 8 са. На 10 На са 8 вече, са. но добре. На 8 са. На 10. Това може да е друг канал, са. Не знам колко имаш. Те са два. Аз нямам 200 хиляди канал, съм Имаш два. Кажи кой е втория. Давай. Трябва да го намеря. Не го помна, бе, брат. Вече не Брато, си ти лягам. казваш, че ти Вече не си знаеш лягам. неща за мене. Ами да. Ами да. Хайде, С кажи течение ми. на времето ще ги разбереш и ти за себе си, Ти очевидно. кажеш, че аз съм на втори канал, в който съм правил 120 видеа, в които Не, играм не. горе. Те са ти в основния и са хайднати. Така, да, и ти си ги гледал, защото... Не съм ги. И Как ще ги гледам? Тогава как знаеш какви са? Как Метадата. Знаеш ли как работи Да, знам метадатата? как работи. Еми, Какви са видеята? готово. Давай. То... Искам да питам реално, какви са? Имам само заглавия, но те са Айде, кажи достатъчни. едно от тях. Или сега не ги знам. Ще ги покажа на стрима по-късно. Добре, давай. Ти си go crazy, бе. Но реално аз не съм правил само драма. Добре. Мале. Опитал си да правиш етелтрит преди стриминга. Не съм правил този 30. Не, контент, коп етелтрит. Това го показвам в видеото Така, на Преслав, да. При това има мъци преди да е известни. Някакви такива, не мъци, някакви други. Не е драма, брато. Не бе, идеята е, че ти си пробвал този формат. Формата, не драма, формата. Така, и той е леднал и аз съм И продължил. той не е работил, но момента, в който на тебе канала ти тръгва, е когато започваш да преследваш лошите хора по света. И за това Това е най-малко. Какво е да кажеш, брато? аз ти подавам ръка съвсем Чакай. спокойно, леко потна, но не миришеш. Ще ми стиснеш и ръката. Аз не съм. Ето. Виж, обаче съм да ти кажа нещо. Не съм правил само драма и не тръгнал от драма. Това е. От 1300 видеа имам Нямам. около 100 видеа с драма. От 300 видеа Така. имаш 180 с драма. Братко, Не съм снимал от 10 години, брато. ами започни да снимаш, защото хората искат повече контент. Те от тебе го искат, не от мене. Аз съм шматка. Спокойно. Ти го каза. Да, това са твои думи също, но това е друга тема. Така, виж сега. Шматка не е обидна дума. Аз не казвам, че съм се обидил от това. Аз само Примерно хюмне е обидна дума във Варна. Да, Обаче, това не е това. шматка не е. Всеки втори е шматка. Да, ние всички сме шматки цяло. Виж сега, идеята е следната. Преслав ма тикна ти пиша на тебе. Аз искам това да ти кажа само. Защото Добре, той е благодаря толкова- изключително много. Мале, аз не го намесвам семейата. Добре, Аз съм брат. казал това хиляда пъти. Да, кажи, брато. Давай. Нищо виждам. Може да си говорим, ако искаш да старите ми видеа, няма филм. Не искам да си говоря в момента с тебе. Защо ги изкарваш и казваш, че правят драма? Защото Не тя е правят. там. Айде, искаш да ги гледаме, де я знам. Не искам да ти Ами гледам тогава видеята, какво бро. Ти си ги коментираш изкрил, с защото драма, очевидно не ги Съм искаш се онлайн. насрал, брато, вау. Не, това ти го каза току-що. Те са това са твои думи от 8 месеца. Прикачени правят. Legit. В смисъл, има ги Добре, такива. окей. И може да си ги окачиш и на стената. Да. Еми, Сигурно си готово. почнат. Не, еми, Аргументите е момент. да, аргументите на Комикона, всичките са малумни, братле. Сега, аз не съм, как да го кажа, не се спомням, съм те заплашвал няма. Направи го. I don't give a fuck. Семията. Да, ти си над нещата. Семията. Да, знам, че си над нещата. Семията, бро. Да, със Мен сигурност адреса е ми е така. ликнат от 8 години. Брато, семията е, че адрес е ликнат. Еми, жив и здрав да си Аз не тогава. съм. Сашенка, Не знам, що съм много. Водим ли си? Окей, брато. Благодаря ти много за време. жив и здрав. Окей, брато. Ай, брато. Жив и здрав, Саши. Айде. Си, брат, намасте.
Много ми хареса, че човек, където му обвини в това, че крада бате, започна да пуска кафяви сенкилата. На I ain't no thief, motherfucker. Може ли една снимка? Да, бе, брат. Съжалявам. Sorry. Не, аз се извинявам за това цялото нещо, обаче 7 месеца се занимавам с това, ти си крадец, ти си малумник, брат. Писна ми на дедовия и той искаше да се случи нещо очевидно и аз затова си пуснах стрим. И се радвам, че съм с стрима, защото стрима си го обичам повече от всичко. И сега ако почна да вада нещата от контекст, момчета, content creation не ставало, ако това ти е единствената цел. То явно има някакъв друг план. С едно видео на месец да станат нещата, обаче аз вярвам, че човек трябва да обича това, което прави, особено в България, където сме приключили курса от към контент. Какъвто и да е. Той вчера Сашо се разхождаше, Вчера видях, да, че пак имаш... разпитваше за тебе, дали си тук. Викаш, че е интересно. Интересно, ето интересно е. Но аз честно, видео няма да е, това ще остане като вод. Някой друг може да качва клипове, аз клипове няма да кача от това. Поради простата причина, че аз проблемите с това момче ще си ги реша по този начин, по който трябва да се решат законово. А това, че той реално се върза на пейта, за да може да продължи да лъжи, това вече е проблем, който... Но това е изключително тъпо, защото сме дърти мъже вече, даже ми е удобно. Обаче, ако не бях дошъл, щеха да ми кажат, че ме е страх. И ми е много тъпо, аз иначе много мраза хора, много хора. Мисля да се видя с някой, каза, здрасти, да. Но не и... Не, да те лъжи. И така. Това не е контент, бро. Защото българския контент като цяло, дори и драма да е, едно трябва да знаеш. Драмата се прави до момента, до който, примерно, виждам момиче, аз имам такова видео. Свалил съм го сам. Мажи се с това и вика, имам пъпки. Имаш пъпки, защото си унищожаваш кожата и затова си като торта с фастъци. Това не е обида. Това са факти. Но аз не отивам да кажа на видеото тази грозна мръсна пачавра. Еди какво? Мисля, никога не стигаш до такъв край, че реално човека да го оставиш без избор. Аз бях оставен без избор. Защото 4 човека ми скочиха и ми казаха, крадец, еди какъв си, профилни снимки на това, еди що си. Не са хубавите работи, аз така гледам такъв. Радвам се, че вече сме по мене високо, така че това е. Тъпо е да занимавам всички, защото накрая вие пораствате и вместо да си кажете, имаше някакви хора, дето гледах, накрая просто ви фаща живота и затова няма никой, не остава никой. А на 30 години не е времето, в което преставаш да стримаш. Хората в чужбина сега почват. Ама в България сме пак надалече, брато. Радвам се, момчета. Благодаря, че ме уважихте. Тоест, че ми казахте здрасти. И така. Кога си това видео? То няма... Кое видео? Това, дето... Аз това видео... Не, това видео, такова видео аз няма да кача. Много може да видиш. От Сашинка. Аз си заведа делото, което ако трябва. Много е бавно и за мен. Но аз няма да го говоря, ако няма да го направя. Видео аз няма да кача. Защото той ми е ба майката. Смисъл. Нямам нужда да седа и да... Едно е да коментирам нещо или ако не ми харесва нещо в тебе, в някой. Едно е. Друго е да стигнеш до там, където си изкарвам парите. Примерно, не знам къде работиш, но ще отидеш и кажа, бате, то тук, така. Сещаш ли се за какво ти говоря? Това ме боли най-лошо, когато това, за което си се борил, ти бръкнат в него. Не е хубаво. И ти такова объркната цялата репутация. Това ли Ами всичко е на база репутация, защото това ни е останало, брат. Това ни е останало, чай се случило. Това ни е останало. Защото срещнах 10-15 човека, тук но какво става, брат, еди, какво си едиш, що си. Едно време тук го пълнихме едно такова, само с хора, които ни гледаха, бяха малко. Обаче виждаме как в един момент хората спират да гледат стримари, ютубъри и така нататък. Именно защото съдържанието на тия хора, на нас като създатели, спира да бъде интересно на нормален здравомислещ човек. Това е. Да, но обаче телевизията, примерно, е много зле. Тя е много зле, ама тя ти е там постоянно. Смисъл, аз разчитам на своите съботи. Телевизията, брате.
Така че в интернет нещата са много по-интересни. Еми, по принцип, радвам се, че ви намира за интересни. Беше ми приятно, брато, отново. Въпреки, че исках още малко да се Еми, пресъхна ми устата заради то съсъл, искам да ходя си купа някаква вода, че си забравих и картата, че ми вземеш ли водичка? Една количка. Ще ми дадеш ли парички? И така. Ми не знам откъде. И така. Чао, брат. Кажи, брат. Да те питам като това съвет. Това в принцип е мой личен проблем. Тоест, това страшно сериозен проблем. Значи един човек ме това и са бомби с това страшно много пари и имам и това телефона, всичко ми има и аз съм с вързани ръце и не мога да го кажа нищо и така. Кога се е случило това? Тоест, миналата година ме това изнуди да изтегля кредит и той ми има ти си изтеглял кредито? Да. В смисъл, това е като говориш ми тук за величие. В смисъл, изтеглиха кредит и ви дадоха на еди кой си. То такъв тип. Да. В смисъл, това е недоказуемо за жалост. В България, когато си прав, ти колкото да си прав, посъветвайте с адвокат. Аз не съм човек, който може да каже нещо. Защото, нали, и ти си попал в такива подводни схеми. Ами аз в момента Тоест, доксвал си и тебе са те доксвали. Ами аз не съм доксвал, защото доксването е нещо много специфично. Доксване, когато някой каже, че те доксва, доксването става доксване, когато мине през съд. Така че мене са ме доксвали, но аз нямам проблем, защото аз карам кола за 3000 лева. Живея в един апартамент с баба ми, честно казано, only God can judge me. Иначе последно нещо, ако някой примерно ти каже, Нубе, примерно ще ти дам пари, за да помогнеш на някой, примерно да стане известен в YouTube. Аз не мога да помогна на никой да стане известен. Аз не мога 8 месеца си оправя баките, що със и така. Чао. Да, чао, брат. Къде? Не знам. Аре да пушим. Не взема нещо за пиено. Не бейтва, просто момчето не е добре чат. Гордея се с себе си. Гордея се с себе си. Гордея се с себе си. Аз ти кажа, но аз части. Аз усетих, че... Ти като стана, свикам. Аз знам как... Аз знам. Аз от части го заради тази, понеже аз съм сигурен, че ако нещо стане и ако единия бейтне другия повече, Какво ще стане? Той това чака. охраната... Каква охрана? Охраната ме поздрави. Не знам. В смисъл, каква охрана? половината са ти на- Не бе, каква охрана? Те са зрители, аз съм ги отгледал. Отвънка ли ще си вземе нещо? Да бе, ма той е... От тук. Каква охрана, бе, бат? Каква охрана? Моля ти се. Той пичагата чакаше да инкасира, за да мога да такова. Нищо няма да стане, нищо не става. Защото тук има деца, майки. Тия хора не заслужават да бъдат въвличани в гнусните му афери, бат. Не знам какво има, само че тук видях повече. Благодаря ти. Къде е Зенката, бе? Аз съм описал в Инстаграм. Така че знае. Извинявай. Не, нищо. То тук е... Една водичка, една газирана водичка. Не кола. Важното сме живи и здрави. Аз просто искам това цялото нещо да мине, защото ми втръснал. И аз искам да, ако те боли корема, Ние ще не правим някакви неща. аз нищо не искам да правя, аз дойдох да видя съсел. Аз не съм дошъл. Там или от... В смисъл, отвънка ще аз се взема. забавлявам отвънка. Ама тук има някакви страшни хора, брат. Дай да видим нещо за хапване, ако има да видим за БТ Врава, какво ще ядеме, не